Динът Онер продължава с разговор с професор Чавдар Николов. Разговорът с него ще е естествено продължение на първия ни разговор с професор Стефан Колев. Чавдар Николов е професор в Югозападния университет в Белград. Добър вечер. Добър вечер. Професор Николов, с вас ще говорим за все по-оспорваната борба за глобално икономическо лидерство. Тя се води между мъгли и тухли, ако мога така да преведа свободно абревиатурите на групите страни, за които стана дума МИСТ. Това е мъглата, там са Мексико, Индонезия, Южна Корея и Турция. Тя се спуска пък над Бразилия, Русия, Индия, Китай и някои включват, някои не включват Южна Африка, които като че ли отстъпват лидерството си по икономически растеж, но оказва се по-динамично развиващите са Мексико, Индонезия, Южна Корея и Турция. Така ли е всъщност? Вижте сега, тук могат да се направят много спекулации. Аз самия също ще си позволя да ви разиграя някои сценарии. Чудесно. Които така почерпих благодарение на ранното обаждане на вашия продуцент, господин Красимир Ваков. Така трябва да се обаждате на вашите събеседници тук, защото те да имат време да се поподготвят малко. Да. Не, че не съм бил готов, но друго е последните няколко дена да погледнеш. Сега тези страни, които ви изборихте, са интересни, разбира се, сами по себе си, но те са, както и другите, БРИКС са доста пъстроцветна сбирка. Това е първото. Второ, всяко сравнение, разбира се, има своите дефекти. Спомняме си, имаше едни тигри в миналото, да, това са едни по-големи азиатски тигри. Да. Имаше една Япония, която плашеше всички, достигна някакво равнище, от 20 години Япония в застой. Доскоро Китай плашеше и може би все още плаши. Китай е сериозна сила. Там за Китай специално искам да си поговорим, ако не възразявате. Е сериозна сила, но едва ли има този потенциал, който постоянно се спекулира, новия световен лидер и Китай. Просто световният лидер Съединените щати и Китай има твърде различна история. Американската история е базирана, цивилизационната история е базирана на демокрацията. Китай няма история, свързана с демокрацията. Не да не забравяме, че тя все пак е все още комунистическа страна. Ами, вижте сега, китайски пример, вие знаете в България кой го гледа, обикновено бившите комунисти, които въздисат, че не е могла да се направи реформата по китайския на прехода, начин. Но дори да беше направена по китайския начин, тя все пак щеше да доведе до другия модел. До членство в Европейския съюз и демокрация, може би на един по-късен етап и без тази катастрофа. Добре, групата на Китай отстъпва ли пред групата на Мексико, Турция, Индонезия, Южна Корея? Разбира се, те в момента другата група, МИСТ, както е известна, мъглата, тя, разбира се, в момента се развива доста по-динамично, но Китай поддържа доста високи темпове, което тревожи всички. Тревожи най-вече Америка и според мен тази тревога за Америка е много полезна, защото американската мечта има нужда от обновяване. И това самите американци, ако прочетете един Бжежински, ще видите колко е критичен той към Америка, към собствената си държава и какви са препоръките му. Значи, Америка трябва да обнови тази позавяхнала малко американска мечта след така доста спорни управления. Значи, в няколко и прахоснически, бих казал. Може. Може и така да се... 15 трилиона държавен дълг просто... Сега не трябваше да се водят излишни войни, не трябваше да си мислим, че тази амбиция е реализируема за световен жандар. Просто американците... Това прави една страна глобална сила. Китай не може да бъде глобална сила точно, защото няма възможността, която им се неща да води война на три фронт. Добре, в един момент Китай може да стане най-голямата икономика. Това не е голяма драма за мен. Така. Защото Китай не е геоикономическа сила в този смисъл, в който са Съединените щати. Китай е първо обкръжен. Съединените щати никога не са били обкръжени. Съединените щати винаги са се развивали на база, винаги, базовото им развитие на база собствени ресурси. Когато започнаха да не им стигат ресурси, те си заградиха периметър в света. Това Китай не може да го направи. Така, нека сега групите страни да сравним все пак, за които започнахме да говорим. Ами, вижте сега, дайте да си довърша за Китай това, което имам да ви кажа. Китай, неговото бъдеще е интроспективно по-скоро. Той има огромни проблеми,
тези страни никак не трябва. Които трябва вътрешно да реши да се развие пазара. Вътрешно да реши. Еми, вижте сега, той първо е създал 200 милиона средна класа. Това е една шеста от населението. Тази средна класа е доста по-ниска, на доста по-ниско ниво от българската средна класа. Така. Това са сравнителните така характеристика. Второ, Китай доста трудно ще се справи с проблема с демографския си проблем. Значи, те направиха една програма, която дълги години се за ограничаване на раждаемостта, обаче това влуши демографски... Сега, че за Китай може да говорим в часове, оставят демографската структура. 2 или 3 минути да сравним мъглата с Китай застарява. Стуклите. Китай застарява. Да, така е. Това е неговия проблем. Китай застарява. Китай ще има страшно много пенсионери. Политиката на народа, те си показва обратната страна. Сега, тези страни, те са интересни с това, че така, чисто цивилизационно те принадлежат на така, ако сте погледнали, за втори път ви цитирам Бжежински, новата му книга «Стратегическата инициатива», ще видите, че той вещае различен път. Mm-hmm. И това е пътя, който така, доста години беше отричан. Аз си признавам, че винаги съм бил привърженик негов. Така, след като прочетах Хантингтън, това е пътя на Запада и всички останали. Нещо така, някаква такава конфигурация ще бъде в света, обаче Запада е интересно кой ще включи, кого ще включи Запада. Иска да кажа, значи Запада ще включи Европейския съюз, разбира се. Той винаги е бил там. Да, винаги е бил там. Евентуално Латинска Америка, евентуално Русия плюс Турция. Това е Запада, който чертава в жизни. Всичко друго е изток. Всичкото другото са другите. Така. Те не са единни, те са също различни. Някой от тях, разбира се, Австралия, Нова Зеландия, това си е Запад в никакъв случай. Да, разбира се. Може би Южна Африка, зависи на къде ще тръгне. Но това е новия свят. При всичките неясноти в Африка и т.н. Така, значи тези полупроизволни групирани, които правят големи финансови институции, някакси са малко изпразнени от съдържане. Те са чисто икономически, да. Но там липсва геостратегията. Да, геостратегията да, може да я прочетем при големите геостратегии. И тогава нещата могат да изглеждат доста различни. Доста различни изглеждат, определено. Благодаря ви, това беше професор Чавдар Николов, преподавател в Югозападния университет на Неофит Рилски в Благоевград, в разговор за това дали ще има размествания на глобалната политическа и икономическа сцена.